което аз съм видял през моите очи, щяхте да правите същия фристайл. Животът ли? Животът е труден. Животът ли? Животът е такъв. Животът е труден. Трябва ти да продължаваш, просто да не бъдеш муден. Не дей да сънуваш, защото животът ли е труден. Трябва ти да бъдеш такъв, да бъдеш умен. Леко си ми муден, ама животът си е труден. Напреде продължавам, чето влиза пак газето. Аз не съм такъв, братле, пристигам от морето. Не знам какво очаквате да видите в аспекта. Такъв съм моряшки, такъв си ми е диалекта. Изкачам с трите ленти, винаги съм нареден. Какво ми пак говори, слушам те, олигофрен. Телефонът ми звъни, слушалката къде е? Аре, изключи го, идва пак да те вземе. Какво стана, кажи ли как? На втората пресечка виждам ги спорканите и скачат на засечка. Чакай, ще въпитам, бе, какво стана ли викате? Аре, вика мика да намигате и тикате. Пак мигач, влизам просто аз играч. Аре, какво стана, момче, нали беше ти палач? Защо ли пак греши, обърка тази пряка? Момчето ли, с бухалката те чака. Влизам да ви правя ритъм, просто да ви кажа. Сега ще бъда нежен, няма аз да ви накажа. Просто слагам те на паважа или просто в ритъм. Чакай, изгробявам, ще за ритъм. Продължавам, викам бао, постанови е педал. Аре, продължавам, чао, покажи ми, викаш бао. Какъв си, агресивен ли? Просто ти разбираш нещо друго. Ама чакай, я кажи къде ли спираш на мигачка. Повтарям, пресечката засечка. Извинявай, ще се питам, ама май си пак директна. Я кажи, извиняй, моля те прощай. Ама класи, извиняй. Пак шмъркана на трети ден, пак на втора лента. Чакай, ще въпитам, абе, къв ти е момента. Много си ми долна, когато се нашмъркаш. Обаче ти е яко, когато те бъркат. Защото искаш се побъркаш или пак си на тайфуна. Сега ще те попитам, що се смееш като маймуна. Много си нашмъркана ли, аре, в кенефа. Сега ти дойде, миличка, и на тебе реда. Защото чакам ли те, малкам ли те, пак да те закара. Чакай, приятеля ми, и той да те подкара. Била си много, може би вървеш на 200 коня. Опа, извинявай, 50-то силикона. Едно фристайлче, и да знаете това е фристайл. И ако може някой, предизвиквам всички, които могат да правят фристайл, да ви видя фристайлите. Айде да видя рапъри, направо ще ва изям.